Джак Дорси, to be decentralized, компанията му. Току-що заявиха, че ще строят Web 5. Това е нова децентрализиран Web, който използва биткоин, за да сложи потребителите си в контрол на техните данни и идентичност. Веднъж за винаги. Ето ви един трет с всичко, което трябва да знаете. И тук пише Web 2, Web 3 и Web 5. Web 5 взема различен ъгъл, под който да подхвани нещата, отколкото Web 3. Чували сме за Web 3, Ethereum, Connect Mask, а пък Web 2 е Connect от Facebook, Connect от Twitter. Докато Web 3 има за цел всичко да бъде върху блокчейна, всичко да бъде токенизирано и така нататък. Web 5 използва само един блокчейн, биткоин блокчейна, за една конкретна цел. Идентификация. Кой си ти? Личният ти профил. Блокчейните не са ефикасни и няма голяма логика да използваш за блокчейн абсолютно всичко. Какво означава, че не са ефикасни блокчейните? Ако някой не разбира, значи не е гледал започни тук плейлиста. To be decentralized. Техният Web 5 е направен от софтуерни компоненти. Тези късчета дават възможността на девелоперите да се фокусират върху това да строят експириенса, интерфейса, докато дават възможността да имаш децентрализирана идентичност и data storage в апликациите, което означава никой да не ти контролира твоите данни. Използва вече съществуващата децентрализирана технология, без да използва никакви други блокчейни, освен биткоин. Компонентите са DITS, децентрализирани идентификатори. Web 5 използва ION, отворена, публична, без нужда от разрешения, децентрализиран идентификатор, идентификационна мрежа, която работи върху биткоин блокчейна. Базирана е върху Psy3 протокола, който не изисква токени, валидатори, на които имаш доверие или какъвто и да било допълнителни консенсус механизми, за да функционира. Чисто и просто използва Proof of Work на биткоин. Децентрализирани web нодове, DWN. На Web 5 децентрализираните web нодове са референция къмто имплементация на следната основна спецификация. Това е един механизъм, където да можеш да запазваш информация и да изпращаш съобщения, които да бъдат нали, обвързани с точно определени децентрализирани идентификатори. И тук е цялата схема, сега няма да минаваме през нея, но идеята е, че на едно място имаш информация и в нея има съобщение, което е обвързано с този децентрализиран идентификатор, за да се знае, че това е твоето съобщение. Self Sovereign Identity Service, SSIS. Да, SSIS интерактва с верифицирани креденции, като създава, подписва, пак създава, че issuing и creating, не съм сигурен каква е разликата на български език, иначе е различна дума. Curating, не знам как се върши на български, изисква, дава и премахва, разменя, валидира и верифицира такова съдържанието, нали? И тук вече пак имаме една схема, няма да минаваме през нея. Това, което искаме да наблегнем в момента, е какво те строят. Self-Sovereign Identity, SDK. Та, просто създадат пъзълчета, софтуер, които да можеш да ги ползваш и да ги имплементираш и да създадеш апликации, използвайки, нали, както прямо Facebook ти дават възможността да имплементираш логин в твоя сайт и ти обясняват как да го направиш. Слагаш този код, когато клиентът цъкне, отива там, един токен се екшенджва, ти го записваш в твоята база данни, логваш го, получаваш един уникален идентификатор от Facebook, който е линкнат към този, само единствено този акаунт, яда. Те ще строят абсолютно същото, но ще бъде обвързано с на биткоин блокчейна private public key relationship-а и единственият консенсус алгоритъм, който ще се ползва, е Proof of Work-а на биткоин. И тук е цялата статия, няма да минаваме през нея, че е твърде дълга.